Здравейте, приятели на PowerClubs.com! Днес сме подготвили една изненада и сме поканили при нас момчетата от No Name, Дани и Зайло. Здравейте, момчета, как сте? Добре сме, радвам се, че сме тука. И здравейте на всички почитатели на Пловдив Клубс. Ние сме оркестър Безиме, както на български се казва. Аз съм Жоро, повечето ми като Зайло, това е... Съм Дани, приятел ми. Защо оркестър Безиме? Вие ли сте съвременният оркестър Безиме? Може и така да се каже. Свирим всичко, дето се казва, както и във филма, нали? По сватби не сме тръгнали да ходим още. Очакваме покани. Очакваме покани. Свирите всичко? Абсолютно всичко. Да. Така като се замислим, почти всякакъв стил сме изпълнявали, само че е акустичен вариант, нали, през нашата призма причупва на музиката и това е интересното. Че всякакъв стил, всяка песен може да звучи и акустичен вариант. Искам да ви опитам нещо интересно, което може би много момичета вълнува. Така, Жор, ти някога писал ли си песен за жена и имаш ли си гадже в момента? В момента си имам гадже, скоро правим 3 години и съм писал песен за нея на 6 месеца и си песента се казва 6 месеца. Супер, направим 40 години, ще напиша 40 години. И скоро му казва, че прави 9 месеца песен, да. Обаче не знам. Не, 9 месеца не е хубаво да има песен. Рано е. Добре, Дани, искам да ти попитам и теб нещо. Какво те се режда извън музиката? Доста работи. Споделя от тях. Любовта. Като цяло любовта. Всяко едно отношение. Както хората към мен е правил в семейството. Като цяло. Красата в любовта може би. Да, може би. Какво ви задържа да правите музика в България? Какво ви задържа? Ами... Ние сме на този принцип, че и сме твърдим, че може български музикант да успее в България. Стига да запази това, което е собствената си идея и да не се подава на комерциална музика или някакви такива неща, да твори това, което наистина иска. И винаги има варианти как да успееш. Винаги може да постигнеш това, което искаш в България. Обичаме си държавата и не искаме да я напускаме. Какво е мнението за уличните музиканти? Харесвате ли ги? Подкрепяте ли ги? Мнението за уличните музиканти? В принцип, в Европа това са... Тези хора се уважават, а ние тук се опитваме да ги, нали, да ги махнем от улицата навън. Актьори, примерно, има по улицата музиканти, които си подават продукта за тях. Това е престижно и те участват в конкурс, за да могат те да са на улицата. А ние тук преди време искахме да махнем Колно Кени. Сега искат да махнат музикантите. Според нас не е правилно това нещо, защото това също е изкуство. Това е заряда на градове. И някакси на всичкото, което е в момента, нали, положение в нашата страна, най-малкият проблем е изкуството, според мен. Къде се чувствате в своя води? В кое заведение се чувствате най-добре? Доста съм, като цяло мога да кажа първото, което ми назвалът е Мухито бар, в Пловдив, който. Вие скоро ще празнувате там рожден ден? Да, даже е рожден ден, там се празнува една година, както се видим там. Коя дата? На 30 март. Пада си сълта. Ще има ли някакви известни, така да си кажа, ваши приятели, музиканти, които ще ви обажат, че дадат на целия ден? Да, поканили сме Стела Текст Фактур, Central Side, учетата от Central Side, които са ми много добри приятели. И също така да кажем, че очаквайте скоро песен с тях, която е съвместна. И общо взето това са ни гостите, изпълнители. Надяваме се да ви хареса това, което сме подготвили. Жоро, какво усещането да работиш с артистите Дани и Макс от Електрика и какво ти дава това? Дани и Макс, те са много известни диджеи в бранша, са от семейството Електрика, на Пачо и Пепо и други големи имена. И като цяло това е новаторско начинание в нашата държава, защото смесваме хаос музика с класически инструмент тромпет и се получава много интересно. Даже вече издадахме и първото си авторско парче с двамата диджея, което се казва Day by Day. Там не съм с тромпета, ми пея. И
предстоят още нови парчета и който има възможност може да, да ни посети в някой клуб да види за какво става въпрос, защото е много. И ти да плачеш, остани сме в нощта. Спомена тромпет. Тромпет или китара? Не мога да ги съпоставям двата инструмента, защото и двата са ми любими. Така че и двата инструмента. И двата. Китара, да. Така, и сега един въпрос да сочим към Дани. Дани, разбрахме, че освен китарист и композитор, и дай ни малко за последния си проект, който направи. Последният проект се казва Парфюм, с една доста млада певица, която се казва Адриана. Тя учи в музикалната академия. Първи курс, много точно момиче, много добре гласови Дани. И предстои да представим песента, както и в момента правим цяла програма, подготвяме по пловдивските клубове, не само в Пловдив, и цяла България. Скоро предстои. Ще го очакваме да го чуем. Клипът вече е готов, който са по някакви лиски. Приятели на Пловдив клуб, при нас бяха момчета с No Name. Ти си Пловдив, Пловдив клуб, забавлявай се! Открий парти точката на града на pluriclubs.com.